молитви да ви укрепят във вярата, да бъдете в помощ на всички онези, които ще се ползват от вас. Бъдете благословени, изпълнени с радост, здраве, мир и любов към цялото гражданство. Също така и Бог да ви помага на всички избори, на които сте кандидат. Честит празник за много и благословени години. Амин. Благодаря ви, здраве, благодаря, отче. Тега само ще кажа тук, да, отправяйте, за това, което казва отеца. Ако искате, отвън можем да направим. Не знам, може би ще имате по-хубава картина, отколкото бъде. Хайде да излезем от друга, да поговорим с Лусина. Добре. Не случайно виждате, че на нашето лого розетата изгрява на северо-запад и Видин, Монтана, Враца, това е естествената столица на нашата партия. Мога да кажа, че ние в началото тук се родихме, тук хората дойдоха с най-голяма надежда към нас, тук хората са и най-бедни, но не бих казал нещастни, просто са по-бедни. Идвайки насам с нея се разходихме тук по главната. Десетки хора отправиха запитвания, знаят вече за офиса, казал съм, да заповядат, да подават своите молби за членство, желания за подкрепа, съвместни дейности, благотворителни дейности. Нашата партия е отворена към инициативността. Връщам се от махалата Нов път, където бях заедно с братята Роми. Почетохме празника Световния ден на ромите, играхме хоро, произнасяхме речи. Това и казах и на нея, това казвам и пред вас. Болно ми е, че се купуват гласовете на ромите в България. Това, което казах вчера пред медиите, беше една аларма, дано тя да бъде чута правилно. Аз не искам да компрометирам нашите противници. Просто искам да кажа, че някои от партиите се изкушават и започват да купуват гласовете на ромите. Бахалата, това си говорихме с тях, че тяхното бъдеще не струва 20 лева. В края на краища знаете, че до тях накрая и това не стига. Аз обещах на ромите следното. Днеска, разбира се, ги почерпих с кебапчета и кюфтета, защото е празник, изборите се чак след 2 месеца. Но от нас, от България, без цензура за братите роми, почерпката ще бъде на 26. Ако те са подкрепили нашата формация, ние ще отидем и ще ги почерпим на драго сърце. Ако са решили да подкрепят този, който е и не купил гласа, съответно ще се почерпили вече преди изборите. Днес, виждате и последната социология, става ясно, че има две групи за тези избори. Условно казано А група и Б група. Това група са 4 партии, аз това говоря много време, понеже пътувам по страната и ги виждам нещата. Тези партии са трите в парламента, плюс България без цензура, сигурно евродепутати, минимум по двама от всяка от тези партии. Сега кой ще вземе двама, кой трима, никакъв шанс няма за АБВ и за реформаторския блок. Молбата ми към техните поддръжници са да гласуват за България без цензура, имаме общи виждания по много въпроси. Благодарение на нашите народни представители ние ще разтурим парламента на 26 май, започваме стъпки към неговото разтурване и вече на изборите на есен те могат да си гласуват и за по-малките партии, защото тогава вече бариерата става 4%. В момента бариерата за останалите партии е непосилна. Повярвайте ми, казвам го от това, защото аз от 2 години, вие сте свидетели, не съм успял да обикалям България. Ето и днеска можех като господин Борисов да свикам в Народното събрание с Румен Йончев 20 роми и да правим интеграция на ромите. Вместо това съм минал днеска 500 км, отиваме, вършим си работата, в 6 часа да казвам ли новината? Да запазим вода. Да, не, кажете, кажете. Айде, айде, сега ще ми се карат. В 6 часа кмета на Криводол, господин Данчев, влиза в нашата партия. Това е първи общински кмет в България, който става член на България без цензура и ще бъде подкрепен от няколко стоти наши членове за председател на структурата в град, съответно в община Криводол.
Там също знаете, че са немалко ромите, аз съм правил с тях до момента 3 или 4 срещи. Отивам да ги убеда и също между другото, като видинските роми, там са хора, които на времето са имали хубава работа и са изкарали добри доходи. Ще отида и ще им кажа лично, че не трябва да се продават гласовете. Още повече там, тъй като са членове на партията, би било срамно да си член на България без цензура, да вземеш 20 лева и да гласуваш за БСП. Или примерно за ГЕРБ или за ДПС. И последно това, което искам да ви кажа преди нали, вашите въпроси. Прекалено много разделихме българската нация. Първо беше лятото, грозните от провинцията срещу умните и красивите от София, което беше една голяма глупост, която направи тогавашната Ани Цолова битие. След това ги разделихме хората на бедни и на богати. А те са разделени от 20 години. Разделихме ги на роми и на българи. Сега последното модно разделение, което гледам, че върви, е русофоби и русофили. Това е жалка игра на две партии, които са на 1% в момента, да вземат 5. Няма да стане, няма да го вземат този процент. Това е жалка игра на БСП и ГЕРБ. ГЕРБ са русофобите, а БСП са русофилите. Това е 40% от българското население. А останалите 60% какво ги правим? Затова България без цензура казва следното. Ние сме партията на българския народ. Над руските и над американските интереси са българските интереси. Ако някоя партия иска да устоява българските интереси, да заповяда при нас. Ние в играта на стражари и на апаши, на БСП и ГЕРБ и на реформаторския блок няма да участваме. Затова казваме така. Ние не се самоопределяме по никакво ос, нито уста русофоби, нито уста русофили. Ние сме проевропейска партия. Това не означава непременно, че като сме проевропейска партия, сме против Русия, в никакъв случай. Ние искаме Русия да бъде наш стабилен, сериозен партньор, на който може да се разчита. Но, пак казвам, най-важното са българските национални интереси, което е изгодно за България и за българските граждани и за народа, това е добро и за нас. Имаме 3 оферти в момента от Европарламента, къде да ходим. И тези, които освободиха господин Йончев, сега искат пак да се връщаме там. На всички казах едно и също. Нека да минат изборите, да премери българския народ колко евродепутата ще имаме. След това получаваме публично офертите от тях, какво предлагат за нашата партия и за българските граждани. Вадим офертата на масата и каквото кажат чиновете на партията, това правим съответно и коалиционните партньори, защото ние правим обща листа. И аз няма както е с главата на Румен Йончев и на Касимир да взимам решение къде да ходим в коя партия. Но понеже преговарят с мене сега основно, аз това казвам, което е изгодно за България, това ще изберем и ние. И съответно, ако имате въпроси, затваряйте. След като пътувате толкова дълго, кои от проблемите ни, които видяхте тук в нашия регион, бихте адресирали първо? Кои са най-важните? И да започна само от това, че ромите са с 90% на безработица. От 14 000 човека квартала се е стопил до 3 000, те са в Испания чистачи, което е по-добрия вариант, защото повечето са на пътя. Сещате се какво работите. Аз поне като идвах насам, приброих 10-15 такива момичета. Безработицата във Видин е някъде около, сега ако кажа 10 пъти по-голяма от София, може би ще излъжа, защото е и 20 пъти. Разбирате ли, че средната безработица в България се събира, като се изчисли 2% в София и 40% във Видин, колкото е безработицата. Основният проблем, който тук е критика и към местната управа, аз навсякъде ги критикувам. Мислете сега, че съм се обърнал специално срещу вашия кмет. Казвам, че по времето на господин Станишев и по времето на господин Борисов и по времето на този кмет, който е сега и на предишния, няма нито едно трайно работно място, осигурено с тяхно съдействие за млад българин до 30 годишна възраст. Говоря и за общината и за държавата. Нашата подкрепа като партия идва от хората до 30 годишна възраст. Това е. Харесва ни, не ни харесват, тези хора ни харесват нас. Защо ни харесват? Социолозите още не могат да си го обяснят. Чух всякакви интерпретации, но ето сега си говорим с нея. Тя ми казва, двама от общинските лидери тук, един е 90 и набор. Ми такава е партията. Какво да я направя аз? Тръгнах сам, бях първоначално, присъединяваха се различни хора и накрая се оказа, че основната част от нашите поддръжници и членове са хора до 30 годишна възраст. И една от причините ние да защитаваме това е просто липсата на работни места и оттам идващата демографска катастрофа. Демографската катастрофа, която е най-големият проблем за България, удари първо Видин и Северо-Западна България.